Бойко Борисов започна всекидневна предизборна кампания, финансирана от данъкоплатците. Включени са познатите пропагандни средства, на които и Живков би завидял. Ще го спаси ли това на изборите? Гост Осман Октай. Агенцията на Еврокомисията за сътрудничество на енергийните регулатори обвини КЕВР за това, че българските потребители на природен газ субсидират чрез по-високи за тях тарифи транзита на руски природен газ през България. Коментар на Христо Казанджиев. Защо беше тихо мълко подписан колективният трудов договор в здравеопазването, разтърсено от липса на реформи? Гостът доктор Андрей Коцев, председател на медицинския клон на Синдикат Защита. Франция въведе вечерен час от 18 часа, от днес работят 700 центъра за вакцинация и започва вакцинирането на всички желаещи над 75 години. Пряко от Тулуза, Стефан Манов. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.